Здравейте, уважаеми пчелари! В този видеоклип ще ви представя кошер лежак с вместимост 36 рамки. Нека първо да разгледаме външният му вид. Типът на кошера е класически лежак, без магазини, с 4 входа, 2 странични и 2 отпред. Няма да се спирам на технологията за отглеждане на пчели в такъв кошер. Всеки може сам да си прецени за какво може да му послужи. Искам да ви обърна внимание на някои от детайлите на кошера. Краката, които са изработени от цели парчета. Ето, такова нещо представлява профила на крака, от едра дървесина изработени. Краката имат няколко функции в нашия случай. Освен декоративния характер, който придават, те защитават ъгъла на корпуса, където се срещат най-често дефектите при навлизане на влага и разлепяне на страниците една от друга. Тежестта на целия кошер се носи от допълнителни парчета, които са вътре поставени в фалца на крака. И другата функция му е, че носи пантите, чрез които се отваря капака. Друга важна функция на краката е, че осигуряват височина, както за работа на пчеларя в изправено положение, така и необходимата височина за отваряне на дъното за почистване. Дъното влиза в фалцове в корпуса, като се отваря чрез 3 шарнирни панти. Затварянето е с 3 райберчета тук отзад. Сега нека да надникнем какво има вътре в кошера. Както вече споменахме, кошерът побира 36 рамки, да дам блатов размер. Дъното е мрежесто. Отваря се на панти за почистване. Когато се отглеждат две семейства, обема се разделя на 2 равни части с тази преграда. Тя също е от двете страни с мрежа, като плътната преграда влиза между двете мрежи в канали, за да няма достъп на пчели до нея и тя винаги да може да се изважда и поставя свободно. Отгоре вариантът е направен с покривни дъщици. Разстоянието между дъщицата и рамката е 8 мм, което се надявам да предотврати изграждането на мостове тук отгоре и залепването на дъщиците. Ето това представляват покривните дъщици. Тези летвички, които са монтирани тук, са слепени, монтирани с винтове, спомагат както при отварянето
отлепянето на дъщиците, така и помагат да не се получава линейна деформация в самите дъщици, да не се измятат. Контакта между капака и корпуса става върху тези допълнителни летви, които са монтирани тук. По този начин обема, който е между летвичките и горния капак, 7 см, е недостъпен както за тези пчели, които са вътре в кошера, така и за външни. Разбира се, тук на капака има вентилационни отвори. На последно място, но не и по важност, да кажа няколко думи за повърхностната обработка на кошера. Използвал съм импрегнант, оцветен с байц с ултравиолетова защита, цвят орех. След това 2 ръце безцветен лак с междинно шлайфане, като всичките материали са на акрилна основа, екологично чисти и са позволени за употреба в пчелини, които работят по биологично пчеларство.